Знаете ли кой е най-лесният начин да контролираш някого? Като го убедиш, че е луд. Днес продължаваме темата за нарцисизма с неговото най-силно оръжие, а именно газлайтинга. Това е форма на психологическа манипулация, при която системно ви карат да се съмнявате в собствената си памет, в преценката си и в здравия си разум. Обикновено се ползват същите изрази, които споменах в предното видео, с цел прехвърляне на вина, отричане и манипулация. Ако често чувате "това никога не се е случвало" или "реагирах така, защото ти ме предизвика" и се чувствате объркани от това, имам един съвет за вас. Започнете да се записвате. След всеки спорен разговор си запишете точно какво е казано и кога. Когато по-късно се опитат да ви убедят в обратното, прочетете записките си. Това ще ви върне почвата под краката. Още примери за газлайтинг и как да се защитите съм качила в новата статия в сайта ми.